Здравейте хора, аз съм Крипърбур. Днеска съм в град Раднево, болницата на Лостовите. Това е едно ново начало на моя канал. Предатора. Той ще ми е асистент. Започваме с една лека тренировка. Ето кофички. Ето. Малко съм се катал, макар вече. Но съм. Сега да ви покажем първо силово. Дай. И той е мои неща. Аз е. Ще ви покажа корема. Първо започваме с едно силово. Ай, 5 набиранки. Пет. Готово. И после едно силово е така фащи лъщето. Са пелешете, че той не се пуска от лъста. Ето. Браво на Нико. Има план, че после правите. Абе, фристайл. Ето. Сега предатор ще покажа коренно. На малкото контейнер. Малкия лъст. Ако не се направите, значи не съм много по тия коремите. Ето. Правите се. Ето. Да покажа на хората една задна сямо или... Ето една предна първо. О, предната. Оф, за първ път ще правя предна сега. Една задна. Юхалата и там мъзвел. Сега ще изкрешам като... Не можах. Сега. Има дяло. И ни както вика Кошо Пеке. И ни. Той шотман кал и не мой кувах български. Ето. Малко кофе. Сега някой ще каже, че той е мой повече от мен и е малък, ама всъщност е по-голям от мен. За 9 месеца. Смятайте се колко говорим. И сега предатор ще така. Малко фристайл. Дай моето дете. Кофички ли? Каквото искаш, прави. Вижте. Чакайте, че се събудах. Това ще е хора за днешния влог. Ето вижте силово, приятели. След малко ще има Ето друг, силово. след като се прибера от занимаването.